На правителството по отношение на българската култура и на възраждането на българския дух. И господин министър, разчитам, че винаги ще ползвам тая подкрепа и ще направим всички тия неща, които сме ги започнали. Браво! Аз ще бъда съвсем кратък. Днес празнуваме 9 годишната. Христо каза, че след 9 години, когато станете пълнолетни, ще се съберем пак да празнуваме. Но аз съм убеден, че това, което вие правите, показвате, че сте истински българи и вие прославяте България и затвърждавате традиции, които са нашата история, и това трябва да бъде и нашето бъдеще. Искам да ви благодаря за това, което направихте, и когато ме покани Христо да бъда част от това, което направихме тази година на Жеравна. В началото, улисан в работата, не обърнах и не осмислих това, което ще преживея там. Препоръчам на всеки, който не е ходил на Жеравна, третата събота от август месец да бъде на Жеравна. Уникално е и гениално. Това, което каза за протокола на носиите, за нарушаване на държавния протокол, имах възможността 2 години подред на министерска среща в Австрия, в Залцбург и в Китгел. Трябва да ви кажа, че министърката и целият и политически екип бяха с тиролски носии. И това беше вечерта, когато всъщност ние трябваше да направим една официална вечеря с всичките министри, които бяха там. И тогава на Христо му казах, след Жеравна, предстои такава министерска среща от 8 министри, това е Залцбургския форум, с още няколко министри, които са от Западните Балкани, че аз тогава ще ги посрещна на вечерата с българска носия, за да покажем и да затвърждаваме това, което е всъщност българското и което го прави най-добре ансамбъл Българ. Правете го! И бъдете преди всичко живи и здрави. Все пак, когато носите тези дълги паравани, които сте ги носили и сте пяли Тихбела Дунав, все пак не забравяйте, че когато карате, не трябва да пеете и не трябва да пиете. И се радвам, че
в ансамбъл България вече са влезли много други печали, които вече са част и са съвмишленици и всички ние реално сме тук присъстващите ансамбъл България. Някой там пожелавам успех и бъдете живи и здрави и Христо, и сестра му, и всички, които помагат, нека да бъдат действително така всеотдайни, както се го прави до сега. Имаме нужда да съхраним това, което прави ансамбъл България. А това можем да го съхраним всички ние, които ставаме съпричастни, които сме се докоснали до ансамбъл България. Повече да се докоснат до ансамбъл България и на 18 годишнината всички да се събереме в пъти повече, защото аз съм убеден, че ще има много повече, които ще искат да се присъединят към ансамбъл България. Благодаря. На здраве от мен, оркестъра е невероятен, теория на българската музика, големия Памуков е тук, Памукал. Така че, неговия оркестър, веселете ли момчета, ние сме тук цяла вечер с вас. Благодаря много. Не се знани, не се плаши, българин да си. Абе и да одиш, абе и да шеташ. Не се знани, не се плаши, българин да си. Да се отдалечаваш и аз се повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото ти все пак ще ме помилваш.